този филм ще ви разкрия последната, може би най-тежка тайна при социализма. Вярно ли е, че висши шефове на държавна сигурност са ликвидирани? Един от тях, Живко Попов, остава жив по чудо. За да разкаже кървавата драма днес. Но каква съдба? Тъкмо той е посланник в Лондон през 1978, когато там се извършва най-шумното политическо убийство в новата история на България. Отровна съчма пронизва писателя Георги Марков. И Георги Марков, според мен, те са вербували някакъв италянец от тези мафиотчетата италянец го убил. Но има и съмнение, че начало с Владо Тодоров и Иван Горинов, който е отговарял като замначалник на първо време по активните мероприятия, не е Владо. Да. Че от тук са пратени хора, но калнати са, мато те гледам в очите. Аз не зная. И моите приятели не знаят, що те ще да ми кажат. Mm-hmm. Нали, Емил, този, онзи и така нататък. Имало ли в държавна сигурност такъв отдел за убийство? В първо управление имаш. Аз съм им помагал. Ба, Живко е жив заради мен. Иначе щеше да почина още в Старозагорския затвор. Той имаше тежки алергични заболявания. Аз съм ходил в затвора, за да го преместиме на хубава работа. Работеше в мебелния цех, където имаше ацетон, лакове, бои и той получаваше задушаване и краката му се надуваха ето така. Той ми пишеше писма, молите се, Митко, моето момче, ела, спаси ме. Аз съм ходил там, съм си карал с началника на затвора. След това, всеки месец аз се обаждах на първото, на 30-то число, да не би да го пропуснат, да го сложат в списъка за затворниците диетично хранене. Даже началника на затвора казваше, остави го да мре. Тези, които са ни предали, които са изменили на идеята и така, нямат право да съществуват. Ако е криминален престъпник, ако е турчин, да, човек се бори за нещо. А този, който е получил всичко от нашата власт и си е позволил да краде, той няма право на милост. Така че бай Живко ги знае тези неща. Аз съм ходил в затвора, съм се срещал с него. Той каза, че няколко пъти са правили опит да го убият. И що не са го убили? Тровали го и така нататък. Добре, що не са го убили? Какъв е проблема да го убият? То даже няма нужда да го убият, трябва да го остават един месец в, да спи в цеха с мебелите. Защо не са го убили? Обяснението е просто. Убийството на един посланник в братска Прага може да предизвика дипломатически скандал. Но има други, изпитани методи. Отрова за Живко Попов или катастрофа за жена му Юлия. С отровата започват още от ареста. Прочутите тъмни килии 2/3 в най-мъркобесното следствие на Развигор. Преди 10 ноември килиите тук са без прозорци, без въздух, за да си представиш, че си в гроба. След Живко Попов тук лежат и Тодор Живков, и Андрей Луканов. Колко време прекара на Развигор? На Развигор октомври, на 3 октомври ме вкарах. Октомври, ноември, декември, 3. След това 3-6. Малко повече от 6 месеца бях на Развигор. Там включвам и това, как се казваш? Вече съдебният процес от 22. Да, съдебният процес пак и там беше. Там ме връщах.
Да. Там ме връщаха, разбираш ли? И всеки ден най-малко по 5-6 вида инжекции ми бих. С каква цел ти слагат инжекции? Бях така. Аз не бях адекват. Виждаш ми състоянието и сега гледаш какво е, да не мисли, че е от хубаво. Там правиха ли някакъв опит да те убият по това време? Разбираш, на няколко пъти там съм припадал, хръщал и така нататък и нататък, разбираш. Нищо му няма. Аз допусках, че примерно някои хора ще бъдат уметени, грубо казано, нали? Да. Махнати да не пречат и така нататък. Аз това съм мислял. Независимо, че Сърбиновски, аз съм ти казал, ко ми каза. Вика, той докато не та уби, няма да се успокои. Защото Тодо Живков така е казал. Той е от затвора, няма да излезе. Ти споменаваш, че са обмислили даже смъртна присъда да ти дадат. Да, бе. Някой човек от затвора ми го каза, който ме познавал и аз съм му бил помагал на времето. Разбираш ли? Той ми го каза. Вика, Йовер Попов, пази се, внимавай, защото главният е наредил да ти се даде такава смъртна присъда. Тоест Тодор Живков е наредил. Но Тодор Живков, той е идиот в моето мече. Ти казваш, че някой се опитва да те трови. Това е възможно ли? Ма какво възможно, бе? Час, последното тровене 90-та година. Хвърлял съм се час и половина до тук гол. Скъсал съм си дрехите. Час и половина в снега. Болницата на Софийския затвор. Втори път, като ме вкараха. Те в затвора ли са се опитвали да те тровят? В затвора, разбира се. А преди това? Преди това друг път. Ти нали гледаш колко съм нителен? Аз никъде не хода. На 15 декември повърнах, извиняй моето дете, нали не ми се сръзиш? Една кофа ли, половин кофа повърнах от тялото си. Мина ми. Нямаше припадъци, нямаше това. Само много лошо ми стана. В болница съм. Никой не дойде да каже, бе, чакай, бе, какво ти става на теб? Разбираш, държаха ме там в една стая. Тогава са ти слагали тези инжекции. А, така, и тогава са ми били инжекциите, но не мога да се сета, кога почнах всеки ден, всяка сутрин ми бият инжекции. Аз колкото и да съм неграмотен, викам на, там на сестрите, викам, бе, сестро, това нещо не ми харесва. Не, така не е наредено. Почнах да тропам, да викам, да звъна, никой не отваря. Всичко заключило, всичко никакво движение, никакви гласове. Аз усетих, че става нещо, разбираш. И съм почнал да викам, късам, помощ, това, това, никой не идва. И накрая съм припаднал и това дете казвам, летях в белия тунел, И ми беше едно много хубаво и виках, така, говорих със себе, викам, нека още малко така да лета, разбираш? И след това чувам, както мислих, че съм долу, а те ме прибрали вече в болницата. Чувам женски глас, вика, дишай, братче. И аз почнах да дишам, нали? И не умрях. И си спомням, този Христос, забравих му малкото име, ми казва, Довер Попов, запомни. Два пъти правят опити да те убиват. Това са негови думи. Трети път вкарат ли те тук, жив няма да излезеш. Стената на всичко трябва да се бориш и да не влезеш. Знаеш колко пъти се опитваха пак да ме вкарват? Ама аз не отидах повече. В болницата. Не, в затворите дома. Да. Не съм си бил излежал в затворите. И на мен бяха ме се събрали моето дете чисто, малко повече от 9 години. Айде, служа ги 9 години, съм лежал чисто. Няма друг случай, по-отговорен човек, да е бил при толкова лош режим. При цялото време аз съм работил в лаковите отделения на дърводелските работилници. При цялото време макараха по 30... Какво дишаш? Ми как да не дишаш? Знаеш кои отрови? Закараха ме в пулмологията и там ме лекуваха. Докато един хубав ден една от медицинските сестри, нощните им казва, вика, че Живко, решили са пак да те убиват. Не вземай и лекарство. Обаждат ми са, викат мръсник, още жив ли си? Викам, ши***.
И те затварят телефона. По телефона ти го казват? И казах, не ми ли доведете Чудомир Начев, а той беше някакъв шеф там. По сърдечно съдовите ли беше той? По сърдечно съдовите. Викам, Чудомир, ще ти е на всички. Отворя ли си устата, не може си намерите място. Е, за това и вашата съпруга са ударили по такъв вашия процес, нали? Много са ударили. Аз и сега казвам, че може би, макар че ние двамата бяхме в затвора, тя не беше в затвора, тя беше в по-тежко състояние от нас. И два пъти са правили опити да я убият под форма на катастрофи или нещо подобно. Мачкана е с джипе, моето момиче, на Витушка, тая улица, една тая улица тук отдолу, на Витушка. Тя се минава, мачка е и чудото я спасява. Била е с някакви танкови, какви беше, нали се сещаш? Да, да, такива обувки. Твърди обувки, това я спасява. Ама ти, ако я видиш сега, 45 кила е. Ужас. Съсипана е жената си. Съсипана, разбира се. Шефове в тайните служби умират странно. Генерал Илия Кашев, началник на УБО, е самоубит в банята на една почивна станция. Димитър Кьосев, началник на първо главно и замминистър, издъхва услужливо в правителствена болница. Друг шеф, кой знае защо, пак на първо главно, генерал Васил Коцев, загива при нелепа катастрофа. Но всъщност ликвидираните са десетки. Генерал Кашев, когато се самоубива, ако си съгласен с това... Аз бях в затвора. Ти беше в затвора вече? Кашев го убиха, мато вече. Слушай ме. Знам го от моя сват. Първия свекър на майчето. Полковник Цецо Бояжиев се каза, началник на правителствената резиденция горе в Бояна. Да. Той ми го каза, живе, трябва да знаеш, Кашев го убих, защото пращат един от роднините на Тодор Живков, сега му забравих името, но следващия път ще го кажа. А този роднина от най-обикновен шофер го правят заместник началник на УБО, генерал го правят. Как ти се виждат тези работи? Биле шофьор най-напред, обслужваш. И какво става? С Кашев? А, този генерала и имаше един, Слави се казваше, Слави. Качват се на Кашев, жената слиза, отива да се прави бани. А Кашев горе, влизат вътре и го разстрелват и го в клозета. Аз съм ти го казал, аз го знам от мои роднини. Най-срамното нещо е било, когато си в туалетната, да той убие вражески снаряд или вражески куршум и така. Добре, да, ама защо трябва да го няма генерал Кашев? Кашев първо се е скарал на няколко пъти с Владо Живко. Даже веднъж го е и бил. Когато е трезво, момче е перфектно. Напили се, той е хвърлял от балконите на моето момиче. Хвърляли разни момичета и добре, че в повечето случаи само ги осъкатявал. Тетянова, той е хвърля. Какво ще ми се правят тук на дръжни шапката? И за тях всичко минава. Кашев, освен че му се е карал... Карал и го е клепал. Ужасно. Уж от рак умира и съратникът на Живко Попов, Кирил Башлиев. В него са били счетоводните документи и касата с изчезналите милиони на културно наследство. Последната дума за неговото вече следване и за неговото осъждане има Тодор Живков. Отровиха го. Но така или иначе в началото... Кой? Башлиев са го отровили? Разбира се. Аз имам едно такова обяснение. Не обяснение, ами аз просто знам. И то знам от своят биш свекър, тата как се казваше? Цецо Бояджиев. Цецо Бояджиев, добре, но той е тогавашен комендант. Той е тогавашен комендант на Бояна. Началника на Бояна, и директен, той е пряк подчинен на Кашев по това време. Тоест, той знае. Той не може да не знае, защото буквално той живее с тези хора. Да, така. С цялото управление на страната.
Той ми го е казвал това, без аз да го питам, без да го моля. И ми го е потретвал, попетвал, подесетвал. Тате, той на мен го той също е покойник вече и така също така. Дългонително внезапно причина. Много бързо. Да, той обичаше да ми казва, много мога да напиша, но ме е страх, защото ще му убият. Да. Така казваше Цецо Бояджиев, длъжна съм да го кажа. Това е починалата. А за Кирил Башлиев казваш, че и него са го убили. Смисъл... на Съветското посолство. Че са го разболяли. Това е... Да, Лондон. По-скоро са му давали по времето на Чернобил много-много салата да яде. Това е разболяването на Башлиев. Много-много салата да яде по времето на Чернобил. А още в затвора е тровен. Да. Те нас накараха, обаче майка като дойде и ма предупреди. И аз предупредих целия затвор. Карали са ви да ядете салати? Пълно догоре с салати, бе, момиченци. Това нарочно, за да ви разболеят. Плодове и салати. Пълно. Не да на затворниците. Обаче аз като им казах, спряха да ядат всичките. Смъртта на друг генерал от ДС, Димитър Кьосев, се потулва особено старателно. Той е голяма личност до средата на 70-те. Но да сте чули някога за него, името му е изтрито като стар тебешир от черната дъска. За да не остане никаква следа. Тя личи само в досиетата. В тях откривам остатъци от кореспонденция между генерала и Людмила Живкова. Двамата са търсили заедно кивота на човешкото знание у нас, твърдят свидетели. Но това никой не трябва да знае. А в смъртта на генерал Кьосев има ли нещо съмнително? Аз съм чувала. Кьосев го убих. И като пиете кафенце, какво става? И по едно време той каза, жива на мен ми стана много лошо. Жива на мен ми стана и целия... Как казваш? Пребледнява. И по-тата. Каква беше официалната диагноза за неговата смърт? От рак ли е почина? Какво? Не, сърце сигурно. Още докато аз там бях, аз помогнах, сложих него на канапето. И аз го завих даже така до тук, така някъде завих го. И той само така ми се усмихна. И след обед звъна на секретарката. Вика, другар Пов, закараха го в правителство на болница. Калнати са мъто на час. От едно време ги знаех те работи. Там влезеш ли и имат ли ти зъб, хайер няма да видиш. Убиват. И след това тя вика, как е Кьосето? Мила. Аз преди това, докато чакахме този Увалев, тя беше дошла малко по-рано, викам, Мила в болницата, но не знае нищо повече, кое е станало. Разправих я с целия случай. От четвъртък. Те после му обвиниха, че аз съм го тровел, бе, момиче. Сериално? Тя няма такъл, бе. А аз го обичах като роден брат. Той 10 години беше по-голям от мен. Що ме караш да попържам се? И Людмила какво? Защо пита за Кьосето? Защото тя много го обичаш. Срещи с Кьосето тя правиш винаги с мен. Не признаваше други. Дето сега са пишат такива, но тя ги махат. Те са гола вода. Защо обаче ще убият генерал Кьосев? Защото беше на наша страна. Да. Това е периода, когато те вече... аз не помня... Той беше замминистър на МВР. Замминистър отговаряше за първо управление. Аз ти казвам, първо управление, което е замминистър, той отговаря и за архивите. А жената на генерал Кьосеф Финелия... Тя се обесила след това, бе. Обесила са... Казвам ти, влезеш ли в правителство на болница едно време, Милко Балев, Тодор Живков и няколко други хаймани решаваха тези въпроси. Васката, не знаеш, беше, нали, никой не е идеален, но Васката беше много, но един от най-чистите хора, говоря така от по-висшите сфери. Васил Коцев. Нали се сещаш? Началника на първо. Убиха ли го? Не, убиха го. Неговия син.
големия Емил май се казваш. Вика, че Чичуко убиха тати и мама. А сега, ако ги попиташ, ще кажа, те са си виновни, че умряха, защото им напълниха гушите. Кажи ми, това е катастрофа е била, нали, на Васил Коцев и жена? Тръгват от Скравена. Това си е истинския път Ботевград, София. Движи самото миче, ето тук път. Нали? Така. Тук е Ботевград, тук е София. Според мен някъде тук. Виждаш? Колата убива и навлиза на 100 метра навътре и се блъска в един стълб за електрически стълб. Между този стълб и другите стълбове най-малко е по 300-400 метра, може би и по 200 да е било и така нататък. Разбираш? Васката след това беше много добър шофьор. А защо е трябвало да го убиват? Над 60 години. Твърдо го убиха. Защо? Защото Васката, в край на краищата всички те неща, които станаха вече, Горбачов взе властта. Те се оплашиха. Разбираш? И той за не ги издаде, колко е? Спират упойвата или нещо друго правят, блъскат колата в това. Била си глътнала езика. Знаеш каква добра женичка? Аз само веднъж съм виждал на вас булката. Внезапно, още докато снимахме този сериал, почина един от нашите главни герои – Емил Александров. Той беше шеф на прочутия 14-ти отдел на Държавна сигурност. Чуйте как. Една нощ повръща кръв. Спукана язва. В болницата решават да не го оперират. Оставят го за сутринта. Когато установяват, че кръвта му вече е изтекла. Смятате ли, че просто тази машина, която смаза хората на Людмила Живкова, самата нея продължава да действа? Разбира се. Ние сме единствената бивша страна, която е в това положение. Емил Александров беше ли жертва? Естествено. И то от много показа. Те ги крият буквално. Никой не говори на тая тема, с малки изключения, като вас и някои други. Какво стана? Сега, ние за последен път се видяхме преди 6 месеца. Той дойде горе на Бояна на едно кафене. Едно кафене беше във великолепен тонус. Той ми беше нещо като духовен баща, мога без да преувеличавам да кажа. И току-що говорих с съпругата му, която е на хапчета в момента. И няма сили, просто се опасява за самата себе си. Тя едва е дошла до тук, с шепа хапчета е дошла. Опасявайки се за самата себе си, тя каза, шокирани сме, просто в стрес сме. Това беше като грамотясно небе, защото може да е на 78, но той беше в подобна на нашата кондиция, може би и по-добра. Той е много дисциплиниран много човек. Много добре изглеждаше и във великолепен тонус. Нищо абсолютно не подсказваше. Има ли нещо съмнително в тази смърт? Можеме само да гадаеме, но за мен е много необяснимо защо точно сега стана. Да не би защото проговори? Боже, може да сме, може би сме станали шпиономани, не зная. Параноята ни е подгонила. Да, може би, но е много озадачаващо, че точно сега се случи. Много. Може би, защото ние си водиме нашия нормален начин на живот и не си даваме сметка, че сме влезли в параметрите на други. Старите врагове още си съществуват. Не само си съществуват, те са и, може би, в незнайно за нас в своята сила. Стати, не дойде днеска? Ами, татко нямаше сили да дойде и дори са го помолили да не дойде, защото той е останал последният воин от групата на Людмила. Мисля, че българската култура
и българската държава, и ние най-близките му загубихме в негово лице едно слънчице, едно слънце. Нищо няма да го замени. Културната памет на България от малкия златен век на България си отиде. Кажете ми, вие сте работили сега до последно с Емил Александров? И да, той им беше главен секретар, аз съм председател на академията. Абе, какво да ви кажете? Много внезапно ста. Да, станах внезапно, мощен кръвоизлив на стомаха. Вечерта се го прели, оставили се за сутринта да го интервенират. Сутринта прави втори кръвоизлив и умира. Както знаете, те продължаваха да пишат също тази група на Живко Попов и на негова вестниците, разни измислени работи, които съда по един просто категоричен начин казва. Просто как е може да се измислят такива глупости, такива обвинения? Например, Живко мисля, че бяха обвинени, че си закупил 24 коли, леки коли. А това са коли, които ги купил на министерството. А на него ги приемам глупости. И сега като гледам, нали, семейството му, как живее на Емелик? Смазани са, вижте, това са деформирани личности от цялата трагедия. Ако са откранали парите, така ли ще... Не, за кране не. То е единственото му финансово обвинение е за 2000 долара, които проистичат от това. Той е председател на комисията, която закупва картини за изложба за западното изкуство. Председател на комисията е Райнов. Богомил Райнов. Богомил Райнов е бил далавержи. На всяка фактура е подправил и се пишел 50-60 долара. Някой от тези неща ги виждал Емил, но той като министър парафира тези документи. И каза за 50 долара хай направим въпрос. А он е толкова, може да си представите каква личност. Да... И от всички тези картини събира една сума от 2000 долара. И той внася тези пари, родителите му внасят тези пари и му намалява тогава с една година присъдата заради това нещо. А другото е всъщност чисто политическо обвинение. Да. Не? Как може да ходиш да изнасяш и да доказваш, че е по-велика в областта на културата България от Русия? Това е нещо било недопустимо да се направи. Черненко идвал два пъти, за да иска да спрат тази работа. И те се убиха, всъщност. Сега продължава ли това? Вие мислите ли, че сега Бойко Борисов ще остане жив? Как може така да кажете? Ма вие сериозно ли така мислите? Това нещо се стана с Стамболов. Това е вторият голям прецедент, който това проявява гражданска и национална смелост да направи един акт срещу Русия. Империалистите са безмилостни, жестоки и безпардонни. Ако днеска не стане, утре ще стане. В смисъл, който се бори за националната кауза, си отива. Разбира се. Тук е борба между великите сили. Да не чува дявол. Америка. Нас никой не напита какво искаме. Нас никой не напита. Така ще бъде. Помнете ми, запишете си от датата и часа. Абе, вижте, великите сили, т.е. така наречените имперски сили, винаги са всички сили и средства защитавали своите интереси. Те са безпардонни, груби и на никого не прощават, който по някакъв начин им попречи да реализират тези интереси. И сега... Русия смятате, че Русия, ще си отмъсти? Тя не може да остави това нещо така. И понеже виновен има един човек, който има политическата воля и сила да застане срещу тях, за да продължат нататък, този човек трябва да го махнат. И може просто политически, нали, да има някакви събутъри? Ще създадат ситуация. Ето, те активираха цялата пета колона, т.е. на русофилите България. Шумят. Да се върнем Белене, не знам си кой и така нататък. Това е. А това, че нямаме пари да платим този реактор, тази централа, никой не се замисли. Откъде ще намерим 25 милиона евро да платим? България няма пари. Милиарда. Милиарда имах преди. Да. Руските преси, вземете вчерашната руска преса, аз се прегледа цяло. Тръгват на война също България. Е, словесна сега война. Но тя се превърни в икономическа, тя се превърни във всякакъв друг начин. Няма да му е лесно на момчето. Но забележете, кои са мишените?
Нашата хилядолетна история показва едно. Мишени са всички, които се борят за националната кауза. Ще остане ли на картата България?